Така. Ето едно БМВ-нце. Така. Станция. Гориво. Това е много як музей, хора. Ще дойда пак. Да. Аре при Фераритата, брат. Аз ги снимах вече. Тук са Citroen. Абе, то си е по-това по-американски. Доста са широки. Емо, искаш ли да ни снимат при Фераритата? После. Семейство живеят в Америка. Йо! Това какво е? Зил. О. Доста изобилие от мотори. Ето един там. Форд. Намерихме най-малката кола. Не е най-малката. Емо? Да. Да. Ще снимам при Ферарито. После. А? След малко. Окей, аз няма да ги снимам. Кажи ми когато тръгвате. Аз съм в една зала. Леле. Ама те са доста дълги тия коли, Да, защото са стари. старите толкова ли дълги са? Да. Брат, я виж това интериора. Това е Джапан. Скубиду! Това не е на Скубидо. Ванчето е Това долу. не е на Скубидо. На Снупдог. А това. Ма той е рисуван върху него. Да, бе, брат. Ето и стари колела. Минаваме в другата зала. Ето тук са купите. Не знам за какво точно. Тук съм вече при яките коли. Ето ги Фераритата. Най-якото нещо от цялата част е тази пожарна. И Фераритата и Мерцедеса. SL600! Яко, брат, да съм Брат, искам такъв да си купа. Какво бе? Брат, такъв искам да си купа. Ей, този не е лош също. 123-ката, ако не се лоша. 220D. Да. Интересното е, че е 59 конски сили и дига 135 км. Това е